И здравейте, YouTube! Аз съм Белатор, а това е третия епизод или четвъртия, бе, да знам кой епизод е. Миналия път имахме леко прекъсване, но продължаваме. Това е поредицата ми, екстремната ми поредица, защото съм на екстрем режим. На оцеляване на някакъв остров там. Намерих малко въглища и... Това е съвсем на самото начало съм. Ай, чупете се. Така. Трябва да излезе от тук, ама и аз не знам как. Даже и пясък ще събера, защото ще ми трябва да си направя прозорци. И твоята майка. Чупи се. Тъй. Така. Чупи се. Браво. Браво на моето момче. Така. Така. Оп. Оп, паленка. Оп. Оп, паленка. Оп, паленка. Добре, стига. Сега, кача се. Къщата, бе. Ули, каква грозна, сега като замислих. Опа, леко ми лагва, чакайте. Така, скапан лаг, какво става, бе? 16 фпс, 13 фпс, 12, 8, 9 фпс. What the fuck, човек? Това не е нормално. Много ниско фпс. Интернет е нещо. Не е от интернет, аз нямам синглплеер. Така. Вземем той дърво. И той дърво. Направим торчове. Който на 38 е браво. Така. Половината. Ой, как ги разделих, бе? Опа, тъй. Пръчки. Тъй. Експерт. И колко торчови направих, те не ми трябва толкова. Ужас. Така. Сега ще ви покажа нещо, което може би е от версия 1.8. Така. Слагаме тук така. Тук ще сложим пясък. И започва да се пече с дъбова фиданка. Да, аз не знаех, че фиданката гори. Не. Дай огънчето поддържай. Така. И ето, че две фиданки не ми стигнаха за един пясък. Компютъра ми е, сега ще кажа колко ядрен. Може спокойно да ни шептиш, говори спокойно. Компютъра ми е бла 4 ядрен. Така. Така, цък. Това е да ми лагва. Това е. Върха е. Направо ще поудея. Може би, защото вече имам няколко над 20-200 гигабайтови клипа в компютъра си, които не съм, така или иначе не съм обработил. Май ще ги обработа. Чай се обавим тук на един приятел и той да бърборите пути. Чай, кой ще е? Ето. Секунда, изчакайте, извинете за забавянето. Така. С него иначе не може. Ало. Какво става? Бия с тебе, Коста. Това мина. Копай. О, шуня. Намерих диаманти. Браво. Обаче съм на такова. Опа. Кажи го да е. Креатив. Да. Спря да ми пука изведнъж. И всърхваха, бе. Сърва, чай сега снимам тук екстрим геймплей. Това ма дразни, значи... Сега те чупих. Сега. Кое, бе? Нищо. Не, мани са, бе. Сега те поставих. Сега. Какво пах ви до сега, бе? Аз ли, бе? Да, бе. Ядох. Да. Нали ще ядеш пах? Тати ма викна, не видя ли миналия клип, какво стана? Да. Та.
Сега ми трябва айран, аз имах айран май. Не, нямах, имах въглени тъпи. На мен ли писаха, бе? Но теб са писали, на мен не са. Оф. Пак съм- бе. На мен никой не сеща, на мен да ми пише. А на мен откъде ми пишат някакви простоти, бе. То лошо няма. Сещаш ли са? Ония, ако не го пахачиш, Човек, радвам се, че вече никой не пише. Лени, по-говори малко в клипа, не дай мълчи. Какво, Лени? Леново ли? Леново много хубаво, да. Да. Yes. Най-якото е само, че има адски големи лаки и аз не знам защо. Това по принцип не е нормално. Не. Само обещавам само в този епизод, че мълчи, бе. Аз като говоря всички ще мълчите. Подпалих се, бе. Мълчи. Гори, бе, изгори дано. А? Дано да изгориш. Не мога, хо. Обещавам в следващите епизоди няма да има лак. Обаче... Даноко. Мълчи, бе. О, Сега какво да се прави? Такова е, много ми е ниско фъпъсъто нещо. Yes. Абе, аз на тебе нещо казах ли ти, бе? Не. Не, бе, Лени, стой тук. Хихи. Така, дървото си го искам вече. Ай, как да че, Кой е? какво става? Тук у нас се пуснаха народни. Бива. Бива тогава. Аз тук си намерих лава. Хо. Сета ти е лава, дано да се изгориш в нея, дано. Ама не мога. Ще можеш. Аз ако можех до сега да бях. Ти на креатив, верно. О. Сега ще си напахал потечка. Всички изчезнаха от моята стая, няма проблем. Добре, де. Вратата. Тия моите кучета, бе. Един приятел ми каза да ги затварям в банята. Ото е толкова лут, бе. Дано да ни чуе. Кой е това? Кой проговори, бе? Аз? Много странен глас се чух, да я знам. И аз те имам нещо хубаво. Бътъла. Така. Абе, спъгай се, бе. Тъпак. Не. Ей, сега... Добре, това ще е може би клипа. Даже може и да ни го качвам. Тогава що казваш? Добре, аз бях Белатор, ще видя, ще изгледам клипа, ако адски много лагва, ако нищо не е окей. Дееба клипа, дееба. Такова няма го кача, може би, да я знам, ще видя. Айде, чао.